Здравейте! Днес ще опитваме американски бомбони втора част с моите приятели. Хайде! Сега първо ще опитваме... Ето това! Забързах, че е от... Кой си го не презерватив? Да, ето го, отварят го, дайте си сипав, ето вижте го вътре в кола. Конечно, жив и здрав да си. Не, Валери, дай си в ръката. Чакай. Надъвка го. Покажи го. Ето, здравейте хора. Ти ми го показваш живота. Ще бъда търка. Валери, оставеното. Ето ги. Това са бомбоните, вътре има едно нещо като захарче. Нещо като захарче. Ето вижте на моя приятел ръката. Чакай, паса да отпробвам. И 3, 2, 1. Бомбоните са много вкусни, много! За 1 левче се биват. Ето, здравейте хора, това е прахчето.